Всички се притесняват за бъдещето на образованието. Но ето една статистика, която ще ви шокира. Над половината български учители са пред пенсия. Какво следва? Нека бъдем реалисти. Средностатистическият български учител над 52 годишен. Това е една от най-старите учителски гилдии в Европа. До 2030 години повече от половината може да са се пенсионирали. И въпреки, че повече млади хора учат за учители, само 1 от 5 остава в професията повече от 2 години. Селските райони. Те вече изпитват затруднения. Часове по математика, природни науки, информационни технологии нямат кой да ги преподава. И кой се намесва? Поня никой. Разбира се, има реформи на масата. Безплатно висше образование, гаранции за работа, по-добро заплащане. Но ако тези идеи не се превърнат в действия, цели региони, като Северо-Западна България и пограничните градове, могат да останат без училища. Нека е ясно, България няма да остане напълно без учители до 2030 година. Но ако нищо не се промени, качеството пада, пропуските нарастват и децата изостават. 5 години. Толкова ни остава, за да променим нещата. Какъв е следващият ход?